проекта ми е реална продуктова линия на бизнеса, който стартирах преди една година. Бизнесът се състои в това да произвеждам ръчно изработени тениски на ръка, бранда е Fold Your Mind. Може би сте ни срещали в Капана, Капана Фест, доста често вече участваме там. А сега реализирам продуктова линия, която ще се казва Plovdiv Unfolded, интерактивни тениски, штампирани на ръка по мой дизайн, с мобилно приложение за добавена реалност. Самото мобилно приложение се състои в това да го насочим към дизайна, който е штампиран и след това дизайна става триизмерен. Какво ще рече това? Дизайна ще е вдъхновен от Пловдив и забележителностите, дизайн на паметника на Съединението, античния театър, стария град. И като насочим мобилното приложение на телефона, реално ще ни се появи триизмерен модел на штампирания, примерно античен театър, който в реално време може да го разглеждаме от всички страни. Към него ще има и текст на български, английски и френски език, като така има по-голяма достъпност към хората от различни националности, не само българи. Бизнес климата в Пловдив за нещата, които правя, е много благоприятен, защото има огромен интерес за ръчно изработените неща, за авторския дизайн, точно събития като фестовете, които се организират, са много подходяща среда за развитие на млади брандове и млади бизнеси. И пазара и хората като цяло отговарят много добре, не само от града, но и от цялата страна. Хората винаги подхождат с така много готино чувство, интерес и одобряват нещата, които правим.